Арести в цялата страна при акция срещу група за разпространение на дрога. В момента задържаните и привлечени към наказателна отговорност лица са от най-високите ръководни нива на групата. Поръчвал ли сте нещо на Кристиян? Съм поръчвал нещо, моля ви. Върнаха в ареста шефа на ТАТ груп Иван Тодоров. Какви са мотивите на съда? Спасиха български момичета, отглеждани при нечовешки условия в Съединените щати. Децата са на сигурно място в помещение, което е под полицейска закрила. Силен трус в Турция, има щети и пострадали. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Здравейте с новините в четвъртък. Започваме с удар срещу наркоразпространението. В мащабна акция на спецпрокуратурата и ГДБОП бяха разбити две лаборатории. Арестувани са 8 дилъри, заемащи високи позиции в йерархията на наркоразпространението у нас. Издирват се още 20. Престъпната организация е генерирала милиони левове печалба. Има данни, че се е ползвала с протекция на висши полицаи. Арести имаше в София, Пловдив и Поморие, както и на други места. Подробностите сега от Ивелина Николова. Добър вечер! Добър вечер! Намираме се в квартал Стрелбище, където е една от лабораториите на наркобандата. Другата се намира в Русе, а според разследващите тя е с впечатляващи размери. Тук са се произвеждали наркотиците, които са тръгвали за разпространение в цялата страна. Сред клиентите са били и деца, тъй като дилърите са обикаляли и около училища. Има информация, че групата е генерирала огромни печалби, а част от парите са давани за подкуп. Според разследващите, това е най-голямата група, която е разпространявала наркотици в страната, а нейн лидер е известният в крими средите Радо Ланеца. Ето и подробности. Спецпрокуратурата и ГДБОП разбиха най-голямата група за разпространение на наркотици у нас. Към съдебна отговорност ще бъдат привлечени 28 лица. До момента 8 от артурите са арестувани, а другите се укриват. Не съм виждал такава огромна мрежа в сферата на наркоразпространението. Доста добре структурирана, с дилъри, хора, които транспортират дрогата, които зареждат, с ясно изразено управленско ниво. Нямаме притеснения къде се укриват. Както виждате, довеждаме обвиняеми и подсъдими от цял свят. Няма притеснение в конкретния случай. Данните на прокуратурата сочат, че лидер на групата е известният с прякора си Радо Ланеца. Това лице е обявено за издирване. Предприемаме всякакви действия за задържането му, които са уредени в закона. По наша информация и по данните и доказателствата по делото, той е ръководителът на тази организирана престъпна група. Заместник главният прокурор обяви, че разследващите са стигнали до високите етажи на престъпната схема. В момента задържаните и привлечени към наказателна отговорност лица са от най-високите ръководни нива на групата. Предстои работа отгоре надолу към разпространителите, дребните дилъри. Мафиотите не са разчитали само на внос на дрога, а са произвеждали сами продукцията. Това е ставало в две големи нарколаборатории – в София и Русе. Наркотърговците не са използвали мобилни телефони, а се закачали за интернет чрез флашки. Парите от дрога използвали, за да подкупват полицаи. Част от този ресурс естествено да се инвестира в държавни служители, за да може да бъдат логистирани и, как да кажа, да продължат безпроблемно работата си. При акцията са иззети над 35 кг кокаин, амфетамини и марихуана. Дрогата се е разпространявала навсякъде, включително и около училища. Живеещите около нарколабораторията разкриват, че така и не са разбрали за какво се ползва апартамента. Не знам, аз сутринта застъпих, не знам. Нищо, абсолютно. А кой живее в този апартамент? Пак не мога да ви кажа. Нека под найеме. Акцията на спецпрокуратурата продължава в цялата страна. Обрат по случая с Иван Тодоров, апелативният спецсъд прати собственика на ТАТ груп в ареста. Мотивите, макар да няма опасност той да се укрие, бил обществено опасен. Имал специфични знания и можел да контролира дейността на служителите си. Решението на съда е окончателно. Подробностите обобщава Илияна Шишкова. Добър вечер! Здравейте! С заседание, продължило по-малко от 2 часа, апелативните спецмагистрати обърнаха ситуацията на 180 градуса.
Те отчетоха работата, която е свършила прокуратурата само за две седмици и я нарекоха колосална. А самото обвинение днес представи нови доказателства. Според едно от тях, в криптиран чат между Иван Тодоров и служителят му Кристиян Бойков се обсъжда не само хакването на сайта на НАП, но ефектът, който той предизвикал в първите часове, след като Бойков изпрати мейл до медиите. Освен това, друг служител в свидетелските си показания разкрива, че още през март Бойков е декларирал намерението си за неправомерното проникване на сайта на приходната агенция и още за изненадите на днешното съдебно заседание. 4 тома нови доказателства пратиха Иван Тодоров зад решетките. Съдът взе решение, че обвиняемият е обществено опасна личност и има достатъчно доказателства да се приема обосновано предположение, че той е извършител на престъплението, за което обвинен. Самият Иван Тодоров бе лаконичен, след като час и половина чета новите материали по делото. Поръчва ли сте нещо на Кристиян? Не съм поръчвал нещо, моля. Значи спрете вече, това е нелепо. Самият Кристиян Бойков изненадващо се яви в апелативния спецсъд, но отказа да каже защо. Нито дали му е предлагано от обвиняем да стане свидетел, както намекна шефът на ГДБОП преди дни. Моля ви се, не му задавайте въпроси в момента, защото това не е в негов интерес. Не е хакер. Той е професионалист, който се занимава с информационна сигурност. Прокуратурата не се страхува от истината. Не се е страхува от да показва фактите и обстоятелства и доказателства такива, каквито са. И смятаме, че българското общество заслужава да знае. Продължаваме да твърдим, че доказателства за подбудителство няма. Като управител той трябвало да вижда какво става на камерите, но нито една дума не се спомена, че той е накарал Кристиян Бойков да извърши това копиране и разпространение. Според защитата, решението на апелативния спецсъд цели основно успокояване на общественото напрежение и се базира на неправилно тълкуване на вече събрани доказателства. И днес, както и преди седмица, заседанието беше открито, въпреки че прокуратурата поискаха да е при закрити врата. Кристиян Бойков трябваше по искане на защитата да даде свидетелски показания, че не е бил принуждаван от шефа си да прави нищо нерегламентирано. Съдът обаче отхвърли това искане. Илияна Шишкова за съдебното решение по казуса Тат Груп. Благодарим. Откриха 2 осиновени български деца в тежко състояние в американския щат Мисури. Близначките, които днес са на 14, били осиновени преди 7 години, а отскоро живеели в градчето Самърсвил. Техните родители, 56-годишен мъж и 40-годишна жена, били арестувани на 8 юли за тормоз над децата им. До 7-годишна възраст животът на близначките преминавал между различни домове за деца в България. След това заминали за Америка при семейство, което трябвало да им даде по-добър дом. Вместо това попаднали в къщата на ужасите. След намесата на службите, те вече са под закрила. Децата са на сигурно място в помещение, което е под полицейска закрила. Веднага са били прегледани от лекар, който не е установил категорично някакво сексуално насилие. Децата в момента са в добро състояние и за тях се полагат специални грижи. Съседи подали сигнал, след като едно от децата било открито да върви само по отдалечен път. Момичето разказало, че умира от глад, че не се е къпало със седмици и че е било подлагано на системни наказания. Тези хора са искали от децата да изучават вкъщи своите предмети. Децата са били карани да четат книги с религиозно съдържание. Те са новодошли в този район. Тази къща на ужасите представлява по същество една ферма, която е отдалечена. Освен двете близначки, Мелиса и Марк Макгрегор отглеждали и 8 свои биологични деца. Всички те били недохранени, мръсни и във видимо недобро състояние. Едното от българчетата имало глисти, а другото раздут корем заради недохранване. Когато кандидатствали за осиновяване, пред властите в България семейството представило изрядни документи. Мъжът е с висше образование, работи като IT-специалист, а майката е домакиня. Докладът сочи, че средата и материалните условия са подходящи за отглеждане на осиновените деца. Според правилата, 2 години след осиновяването, американски социален работник изпращал на 6 месеца у нас доклад за състоянието на децата. Всички доклади сочат, че момичетата безпроблемно са се вписали в живота на семейството. Изглеждат щастливи и добре адаптирани. Особено категоричен бил последният доклад от края на 2013. Социалният работник е впечатлен от непоколебимата привързаност към момичетата. Те са изключителни родители и са преодолели изпитанията чрез тяхната отдаденост, любов и изобилните вътрешни и външни ресурси. Този социален работник вярва, че децата имат добро и сигурно бъдеще пред себе си.
какво е бъдещето на момичетата, не е ясно. Едно е сигурно, че едва ли ще бъдат върнати на родителите. Децата е твърде вероятно да са станали вече американски граждани. А в такъв случай американските власти не са длъжни да уведомяват. Родителите Мелиса и Марк Макгрегор вече са освободени под гаранция от 100 000 долара. А в какви случаи българчета могат да бъдат осиновени в чужбина? И другият важен въпрос. Кой трябва да се погрижи за децата, когато се окажат в рискова среда? Яна Николова е в студиото с тази информация. Добър вечер. Здравейте. Законът казва, че към процедура по осиновяване в чужбина се пристъпва, когато има отказ от поне три български семейства да осиновят детето. Или както е в случая с двете близначки, когато са положени всички усилия децата да намерят семейство, но поради голямата им възраст. Или здравословен проблем, това не се е случило. В момента на осиновяването децата са били на 7, а едното от тях има умствена изостаналост. От Министерството на правосъдието отчитат, че броя на осиновените българчета в чужбина системно намалява от 450 през 2014 до 290 през изминалата 2018 година. През последните години най-много българчета намират нов дом в Съединените щати, Италия, Франция, Испания и Нидерландия. И още, според Международната конвенция за осиновяване, в злощастни случаи като този в Мисури, родината на осиновителите е тази, която трябва да се погрижи да осигури закрила на децата. В конкретния случай това са Съединените щати. Заради африканската чума по свинете, протести и блокади на пътища, седмо денонощие затворен заради протеста, остава участък от натоварения път Ямбол-Сливен край село Крушаре. Протест от днес има и в Ямболско. Виждаме в момента картина на живо. Стопани на домашни прасета блокират пътя за близката авиобаза. Ситуацията е много притеснителна и трябва да се прилагат спешните мерки, заявиха от Еврокомисията. Междувременно, година след кризата с чумата в Странджа, административният съд потвърди заповедта за евтаназия на единственото останало стадо в овцеферма в Болярово. Стоянка Стамова от Безмер доброволно е заклала трите си домашни прасета. Заради четвъртото обаче е на протест. Аз от моя баща, от моята майка знам, на бременно животно не се посяга. Как ще го заколиш? Де ще му сложиш греха? То не е ли грех? Има Господ. Те сълзите, то ги пролива бедния народ, че се връщат. Някои от хората заявяват категорично, че няма да допуснат ветеринарните власти да им умъртвят понедително прасетите, да им ги изимат. Мисля, че целта на хората не е да получат по 300 лева, а да се запазят традицията. Междувременно, след година протести, барикади и съдебна битка, днес съдът в Сливен отхвърли жалбата на Ана Петрова от Болярово срещу агенцията по храните. Това означава, че нейните вече 300 овце подлежат на принудително умъртвяване. Това е нещо просто абсурдно при доказателство живи и здрави животни. Фермерката заяви, че ще обжалва пред Върховен административен съд. Няма да ме причупят. Това е. Аз продължавам да се търся правата, каквото и да ми струва това. За новините на Нова, Мира Безус. Спецпрокуратурата влиза в агенцията по храните. Главният прокурор Сотир Цацаров разпореди проверка дали е имало длъжностни престъпления при сключване на договори с фирми за унищожаване на животински отпадъци. Ще бъдат изискани документи за всички плащания, извършени от 2018 година до сега. Ще се проверяват и мобилните инсинератори. Поводът за проверката е разследване на Генка Шикерова, направено за антикорупционния фонд. От Агенцията по безопасност на храните заявиха за Нова, че до този момент нямат официално постъпило писмо за разпоредената проверка. И на този етап отказват коментар. А от ГЕРБ обявиха, че към момента загробването на животни е единственият вариант. А що се отнася до екарисажите, аз мисля, че днеска и прокуратурата имаше пресконференция по тази тема. Винаги човешкият фактор има значение. Ако естествено някой по веригата не си е свършил своята работа, има някакво престъпно деяние или пък липса на конкретни действия, които също някой път са обект на обвинение, прокуратурата е тази, която трябва да извърши тези проверки, тези, които имат доказана вина, трябва абсолютно задължително да бъдат поставени под такава отговорност. Най-важно е наистина държавата да бъде обединена. Щастлив край на спасителната акция в Пирин. Отрядите от Сандански, Банско и Благоевград намериха и втория загубен турист. Той е в добро състояние, без тежки травми и контузии.
Вторият опит да бъде намерен вторият турист в Пирин започна рано тази сутрин. Спасителите решиха да търсят в същия район, в който вчера откриха първия мъж. За да помогне на своя приятел, с една от групите спасители тръгнал и намереният вчера мъж. Неговата мисия била да покаже откъде са минали двамата туристи и къде са се разделили. Той ни помогна, той беше с нашата група по пътя, който бяха ходили. Ние едната група тръгна по този път, а другата по пътя, който предполагахме, че ще да излезе. Два часа след началото на акцията, спасителите стигнаха до бедстващия човек. В добро състояние беше излезъл от клека, където предполагахме, че и се го транспортират до неговата група. Разбра се, че двамата мъже са се разделили, защото единият останал изнемощял на билото, а другият тръгнал за вода. И не се намерили повече. Със спасителите добра връзка, изгубените не осъществили, а за капак подали грешна информация. Говорихме си по телефона, кореспондирах с него, обясняваше ми къде се намира. Просто не знаеше точно той на кой връх е. И малко не заблуди първоначално. Първата вечер телефона му беше изключен. Той каза, че се намира на Башлийския чукар. По първоначални данни, дето вижда от чукара, обаче се оказа, че е на мозговишкия рит. Само единият от двамата мъже е имал планинска застраховка. Кой ще плаща акцията, обаче те първа ще се изяснява. Дете се удави в Искъра край Мездра. 39-годишна жена се обадила на телефон 112 и съобщила за изчезнало 12-годишно момче. То заедно със свой приятел отишло на реката вчера в ранния следобед. Навлезли във водата, за да се разхладят, но течението повлекло детето. Издирването продължи близо денонощие. Около 11.40 тази сутрин тялото на момчето е намерено при решетките на близката водно-електрическа централа. Здравни специалисти излязоха на протест в София. Причината е дисциплинарното уволнение на Майя Илиева. Демонстрации в подкрепа на медицинската сестра имаше в други градове на страната. Марина Малашева и Станислав Илиев за недоволството в бяло. Майя! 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 Няколко дни след като Майя Илиева загуби работата си, колегите й се вдигнаха на протест. Те дойдоха да покажат недоволството си пред болницата, от която преди дни медицинската сестра беше уволнена. Страхотен човек, честен, професионалист, добър човек. Просто не го заслужаваш. Те просто я прегазиха и преминаха през нея. В протеста се включиха медици и от други лечебни заведения. Всички ние, които сме тук в момента, Ние знаеме, че подлежиме на уволнение. Но това сме го приели като наша кауза. През март Майя Илиева застана начало на протестите на медицинските сестри. Месеци наред здравни работници в цялата страна настояваха за по-високи доходи и по-добри условия на труд. Ние се бориме не само за заплатите си, които са безобразни. Ние се бориме за това, когато влязат хората в болниците, да получават едно истинско здравеопазване, което в момента не съществува. Дисциплинарно уволнената медицинска сестра вече е получила няколко предложения за работа. Честно казано, не очаквах такава солидарност. Затова благодарих и на моите работодатели за този акт. Хората са вече много гневни, събудиха се. Бившия работодател на медицинската сестра изтъква непрофесионалните й действия като причина за отстраняването й. От болницата посочват още, че синдикалната й дейност няма общо с уволнението й. Не е само Майя Илиева. Това са случаите в Пазарджик, в Стара Загора, в Враца, в Русе, в други болници в София. Опитът да бъдат натискани, да бъдат заплашвани, да бъдат мачкани. По-късно протеста на медиците се отправи към Здравното министерство и сградата на КНСБ, а заявката, която дадоха протестиращите, е за нова синдикална организация, която да защитава интересите им. За новините на Нова, Марина Малашева. Силно земетресение разтърси Турция. Трусът е бил с магнитуд 6 и епицентър на около 50 км източно от град Денизли. Има ранени. За сега няма данни за загинали. Трусът е разрушил десетки сгради. Много жители на 300-хилядния град излезли по улиците. Служби и частни фирми спрели работа. От Българското външно министерство информират, че пострадали наши сънародници няма. Турция е сред държавите в региона, които най-често са засегнати от земетресения. Последното голямо бедствие беше през 2011 година, когато загинаха повече от 600 души.
За стотици туристи, сред които и група българи, които са блокирани на гръцкия остров Самотраки, съобщават от сайта Dir.bg. Посочва се, че проблемът е с единствения ферибот, който превозва коли и хора до Александрополис. От фирмата оператор са уточнили, че има повреда. А от Dir.bg са сигнализирали и в Министерството на външните работи, оттам са обещали съдействие на българите. Екшън се разигра сред хиляди плажуващи в Испания. Лодка с десетки мигранти достигна испанския бряг край Кадис. Африканците са гонени от хеликоптер на бреговата охрана, който вдига облаци и пясък от плажа. Мигрантите успяват да слязат безпрепятствено на брега и се вижда как бягат към града. Испания е само на 15 км от африканския бряг, но такива гледки са сравнително необичайни. Марокко не е сред държавите, от които мигрантите тръгват към Европа, а обичайната им цел са Италия и Малта. Командо си атакуваха имението на бившия президент в Киргизстан. Един офицер от специалните служби е бил убит, след като привърженици на Алмазбек Атамбаев се събраха в имението и влязоха в бой с командосите. Първият штурм на специалните служби беше отблъснат, като Атамбаев се похвали, че сам стрелял по служителите. Шестима от офицерите бяха взети в плен от защитниците на политика. Днес последва втори рейд, като руски медии съобщават, че бившият президент се е предал на властите. Арестът беше разпореден от действащия президент Сооронбей Жээнбеков. Той дойде на власт преди 2 години с помощта именно на Атамбаев. Напоследък обаче отношенията им се развалиха след взаимни обвинения в корупция. Едно нещо искаме от нашите власти – да спрат да безчинстват, да спазват закона. Ако плюят на правилата, когато става дума за бившия президент, какво ще стане с обикновените хора? Ще ги третират като добитък, както с нощи. Холивудският актьор Дани Трехо стана герой и в реалния живот. Той помогнал за спасяването на бебе, затиснато в преобърната кола. Актьорът почти винаги играе злодей, но извън снимачната площадка влязъл в ролята на спасител. Видял катастрофа в Лос-Анджелес, при която една от колите се е преобърнала. Актьорът пропълзява в смачканата кола, за да откопчае детското столче, в което бебето висяло с главата надолу. Младо момиче се притекло на помощ и двамата успели да извадят бебето. От пожарната служба в Лос-Анджелес уточниха, че 3 души са откарани в болницата, но нито един не е с опасност за живота. Потягах се максимално, но не можех да достигна бутона. Накрая това момиче успя да го натисне и отключи механизма. Издърпах момченцето и го взех в мен, а момичето отида да види как е баба му. Жената беше затисната и аз се опитвах да разсея детето, да го успокоя. Казах му, ще използваме нашите свръхестествени сили. И то се въодушеви. Накрая дойде майка му, от нея получих прегръдка. Британски стоки ще залеят пазара у нас заради срива на паунда, това прогнозират търговци. Детски стоки, дрехи и електроуреди внос от острова и сега привличат българските потребители с добро качество. Ще поевтинеят ли и сколко заради евтиния паунд? Проверката направи Георги Георгиев на Твоя страна. Още преди паунда да тръгне надолу, за Ралица Данчова стоките от острова са предпочитани при пазаруването. Купува предимно дрехи, детски стоки и храни внос от Великобритания. Цена, качество е много по-добро от това, което се предлага на българския пазар. Най-изгодно излизат покупките на детски стоки, адаптирано мляко, памперси и дрешки, показват сметките на Ралица. За едно клинче, примерно, ми излиза 8 лева на бройка, докато тук едно клинче ми излиза минимум 15 лева. Наблюдаваме увеличение на подобни обяви, в които пише внос от Великобритания, които наистина така забелязваме, че са в голям процент по-ниска цена. Търговците, които внасят от острова, обясняват, че въпреки таксата за доставка, бебешките и детските стоки се доставят на по-ниски цени, тъй като не се облагат с ДДС. Пакет памперси английски идва около 20-25 лева, българския над 30. Сметката на потребители като Ралица може да олекне още повече, прогнозират търговците, тъй като всяка стотинка надолу в стойността на паунда влияе на крайната цена. Колко точно ще паднат цените, все още бизнесът не може да пресметне. Очакват решението на правителството в Лондон, с или без сделка ще напуснат Европейския съюз. Основният водораздел тук ще бъде по какъв начин Великобритания ще излезе. Ако е без сделка, вероятно ще бъдат наложени някакви мита, които ще компенсират
реализират предимствата на по-низкия паунд. До наводняване с техни стоки няма да се стигне. Като цяло те ще станат по-конкурентно способни със своите цени. Заради евтиния паунд силно се увеличило търсенето и на други стоки, които доскоро рядко се внасяха от острова. Бяла и черна техника на изгодни цени също вече залива пазара у нас. Много често забелязваме, че има обяви за дребни електроуреди, като например преси за коси, миксери, пасатори. Евтиният паунд се очаква да удари туризма, тъй като британците са в топ 10 на чуждите посетители у нас, а при по-ниски доходи ще харчат и по-малко по родните курорти, пресмятат от бизнеса. Проблеми у нас не се очакват, тъй като от острова внасяме готови продукти, а дори и материалите и частите да поскъпнат в надпревара с евтиния паунд, производителите у нас няма да усетят това. Бум на милионерите в България. Само за една година от БНБ регистрираха 90 нови българи с влогове над 1 милион лева. Още информация за доходите на най-бедните и най-богатите от Методи Владимиров сега. Много богати и много бедни. За пореден път проблемът се потвърждава. И така започваме с най-богатите, онези милионери, за които гледки като тази не са мираж, 1 милион лева чисто злато. Според статистиката у нас има точно 916 милионери. Общото им богатство възлиза на около 2 милиарда лева. Може ли обаче да се забогатее само с работната заплата, която получаваме всеки месец? Взимаме средната за страната работна заплата, която е 1247 лева. Сметката показва, че дори да не прахосаме нито един лев през месеца, а дори през цялата година, на практика само с тази работна заплата няма как да станем милионери. Добрата новина е, че спестявания има. Към момента в трезорите на банките има над 53 милиарда лева. Лошата новина – ножицата между най-богатите и най-бедните населени места в страната вече става много голяма. Най-ниските заплати са във Видин и Благоевград. Може да видите как изглежда картата на страната. Най-високата работна заплата е в столицата – 1724 лева, или на практика говорим за разлика от 1000 лева на месец. Месец преди началото на учебната година училище приема ученици без да има сграда. Ремонтът във Варненското учебно заведение продължава вече близо две години. През това време децата са местени три пъти. Още в репортажа на Владислава Тричкова и оператора Димитър Василев. Тук допреди две години се помещава Варненското начално училище Васил Левски. Сградата е въведена в експлоатация през 2011 година. Шест години по-късно извеждат децата принудително. Причината – сградата била опасна. На последния етаж имаше изкривени метални такива, и аз не знам как да го обясня, които бяха като дъги. Тоест отгоре тежестта падаше надолу. При един малък трус можело е да се срути, да речем, тавана. Тогава учениците продължават учебната година в други сгради. Нямаше възможност да бъдем локализирани в Любен Каравелов, затова се наложи да използваме класни стаи в Горска приказка, детската градина. Как учи дете в детска градина? Ами, трудно. Декември месец на мен ми се налагаше аз да го уча как да пише. Децата са местени няколко пъти, а ремонтът допълнително се бави заради две съдебни дела. Първото заведено от община Варна, за да се докажат дефектите и строителят да възстанови сумата от малко над 1 милион 200 хиляди лева, която е нужна за ремонта. След това пък строителната фирма завежда дело, за да се установи дали вложените материали отговарят на стандартите. Като има недостатъци, той по договор не е ли задължен да ги отстрани? Значи той може да ги отстрани за своя сметка доброволно, ако желае, ако не желае. Няма как да бъде принуден. Освен да бъде осъден, да възстанови разходите, които ние ще направим за отстраняването им. Ще го съдите ли? Им той има заведено такова дело. Сега от фирмата, на която е възложен ремонтът, твърдят, че до февруари ще успеят да приключат. Това е нашата надежда, защото училище Левски е духовно средище с уникална атмосфера. Междувременно училището продължава да приема деца, макар и без собствена сграда. Училището съществува. Това, че се местим от училищна сграда от една в друга, не означава, че училището го няма. Отливът на децата обаче бил осезаем. За новините на Нова, Владислава Тричкова. 18-годишен младеж е загинал при спускане от водна пързалка в аквапарка в Приморско. Момчето е било застигнато от свой връстник, който го е повлякал. В момента се извършва оглед на мястото на инцидента. Подробностите в новините в 22. Синоптиците предупреждават за изключително опасни жеги в следващите дни. Днес температурите тръгнаха рязко нагоре. Има ли обявени кодове и къде ще бъде най-топло? Нора Шопова знае подробностите. Добър вечер.
Здравейте! Нека да започнем с равносметка за днешните горещини. Най-висока температура беше отчетена в Сандански 38 градуса, а в Благоевград, Кнежа, Свищов и Русе термометрите отчетоха по 37. За утре отново в сила е жълт код за опасни жеги, като термометрите ще отчетат над 35 градуса в 13 области от Централна и Северозападна България. Всъщност жегите те първа предстоят в началото на следващата седмица. Температурите ще продължат да се покачват и очакваме към сряда термометрите да прескочат психологическата граница от 40 градуса. Повече подробности за времето в прогнозата след малко. Гореща прогноза от Нора Шопова. Благодаря. Още една част от антична сердика ще бъде извадена на показ за жителите и гостите на София. При разкопки на крепостната стена археолозите са намерили античен съд с глава на прасе, за който се смята, че е без аналог. Но от най-впечатляващите неща за археолозите са тези две изключително добре запазени крепостни стени, които пазили древна сердика от недоброжелатели. Служила е хуни, авари, прабългари, славяни да не могат лесно и бързо да влезат в града. Тук е имало множество и най-различни варварски нашествия. Например, имаме много сериозни следи от пожар в целия район, който се датира в средата на 5 век и е свързан с Атила и неговите хуни, които по това време се настаняват по цялото течение средно на Дунав и града със сигурност е бил превзет и опожарен от тези нашественици. Благодарение на многото влага в почвата пък, археолозите намират останки от дървена сграда на около 1700 години. Останките, които намираме точно пред стената, са от четвърти век, защото материалите, които намираме около тях и на нивото на употребата им, са предимно този период. В готов вид археологическият обект ще бъде част от хотел, защото теренът е частен, а някои от най-забележителните находки вече могат да бъдат видяни в изложба. Например, тази матрица за изсичане на монети. Знак, че антична сердика е била значим град. Но като най-забележителна находка експертите определят този съд с глава на прасе, така наречената патера. Смята се, че е използван в ритуали. До сега такъв съд не е откриван. Колегите също, всички, които го видяха, така отбелязаха, че не са срещали подобно нещо, включително и в литературата. Разкопките се очаква да приключат през септември. Срокът за построяването на сградата, която да показва обекта, не е ясен. За новините на Нова, Златина Захирова. Мъж в инвалидна количка изминава по 70 км всеки ден, за да отиде на тренировка по гребане. Илиян Младенов гледа към върховете в дисциплината Световното първенство. Подробности разказва Кристиян Попов. Илиян Младенов. Момчето, което намира отново себе си в гребането, след като е прикован към инвалидна количка след тежко падане, когато чупи два от прешлените на гръбнака си. Любовта към водата и спорта открива преди 4 години. Първото ми влизане на вода беше 2015-та. Може би края на март-април месец. Първата му тренировка е специална. Негов треньор е олимпийската шампионка Румяна Нейкова. Изпитваш уважение и респект до такъв човек. Знаеш какво е постигнал и ти предава опита си. Влизането на Илян във водата се оказва изключително съдбоносно не само за него. Точно тогава имах колебания да се откажа като треньор. И тогава го срещнах, той дойде, винаги усмихнат, винаги много позитивен. Някакси ме накара да не се отказвам. Тренирам в седмицата 6 дни от понеделник до сълта. В неделята почиваме. Борбен човек. Сутрин ставаме в 5.30, 6.30 съм в залата. 7.30 тръгвам за работа, цял ден съм на работа и съкръщавам малко почивките, за да мога да си тръгна една идея по-рано да дойда тук да тренирам. Въпреки тежките условия, Илиан и екипът му продължават подготовката за най-важното състезание през сезона. Световното първенство по академично гребане, което е и последен шанс за Илян да вземе квота за параолимпиадата в Токио. Като състезател е доста добър. По амбициите ми, смисъл се надявам да представя достойно България. С представянето си Илян иска да покаже, че и хората с увреждания имат нужда от нормален живот и да спортуват. А също се надява гребният канал в Панчарево да бъде почистен, за да могат гребците ни да се подготвят в нормални условия. А сега следва разказ за едно от най-скъпите и скандални кафета в света. Как се произвежда, разказва Живко Константинов. Именно този симпатяга е виновен за едно от най-скъпите кафета в света. След посещение в туалетната на азиатската палмова цивета, наричана още индокитайски мусанг, се пръква Копи Лувак. Единственото кафе на планетата с нулева кисельност.
Животното избира само най-хубавите и добре озрели зърна от дървото, които са с червен цвят. След като ги погълне, те ферментират в стомаха му, благодарение на специалните ензими, които се съдържат в организма му. Именно ензимите редуцират киселинността на кафето и то се превръща в една от най-скъпите в света. Деса, която приятелите наричат бум-бум, заради големите и бузи, е нашият гид в света на скъпото кафено удоволствие. Обяснява ни, че зърната престояват в стомаха на животинчето около 1-2 дни. Там се разгражда само част от външната им обвивка. Вътрешността им остава цяла, с непроменена форма и бива изхвърлена от храносмилателния тракт на циметката по естествен път. Този симпатяга, наречен лолак, е свършил добра работа, ето защо вече се отдава на заслужена почивка. Ред е на хората да обработят барабонките на животинката. Трябва да ги измием добре с топла вода, за да ги почистим. След това отново трябва да ги сушим за около седмица. Ето така изглеждат вече почистените зърна от изпражненията. Почистените зърна печем на огън от 45 минути до час. Това са изпечените вече кафени зърна. После ги слагаме тук, щукваме ги на ръка в продължение на час. В края зърната се превръщат в ситен прах, а ръцете ми стават по-мускулести. Спортуваме безплатно всеки ден. След това го пресяваме. Това е последната стъпка за получаването на крайния продукт. И така, купчината от изпражнения се превръща в истинско съкровище, което най-сетне е време да опитаме. Неповторимо усещане, особено след като знаеш от какво е произведено. За новините на Нова от остров Бали, Индонезия, Живко Константинов. А сега ще поговорим за куриозни начини да се манипулират допинг проби в спорта. След като наскоро стана ясно, че действащ баскетболист е използвал урината на жена си, легендарният боксер Майк Тайсън разкри как лично той е избягвал да бъде хванат при допинг тестове. Наскоро баскетболиста Диджей Купър влезе в световните новини като първия бременен мъж. Впоследствие стана ясно, че спортистът е използвал урината на жена си, за да избегне уличаване в употреба на забранени стимуланти. Придобилата актуалност тема беше коментирана и от великия боксер Майк Тайсън, който в интервю пред журналист от ESPN разказа за личния си алтернативен подход. Първо използвах урината на жена си. Веднъж тя ми каза, когато резултатите станат известни, ще ти кажа, че си забременял. Затова реших, че е по-добре да използвам урината на децата си. Тайсън е прикривал устройството, което е използвал, за да не бъде разкрита употребата на наркотични вещества по време на състезателната му кариера, тъй като те също спадат към списъка с забранените субстанции. Благодарим, че бяхме заедно, а кадърът на деня тази вечер е от кулоарите на специализирания съд. Там днес магистратите решиха собственика на ТАТ груп да бъде върнат в ареста. Снимките са на Олег Попов. Не пропускайте лятното издание на новините в 22 часа. Новините на Нова. Довери се на опита.